Здравейте и добре дошли в епизод 11 на Креативен живот с мен Христо, подкастът на мечтателите, които обаче работят здраво, за да постигат мечтите си. Това е новото изречение за интро между другото. Тук до мен днеска е Божидар Кафелов. Здрасти, добре дошъл. Здрасти, Христо. Добре заваря. Да. Да. Сега, тук аз представям гостите винаги, ще ми позволиш да представя тебе, нали? С най-голямата гости. Моят гост днеска, приятели, Божидар Кафелов е... Основното му занимание е да бъде заболекар от повече от 10 години, ако не се лъжа. И много интересно, че освен, че е заболекар, ендодонт, нали така? Ендодонтист. Да, извинявам се. Сигурно звуча супер тъпно. Не, окей. Да. Освен, че е заболекар, ендодонтист, специалист в областта, преподава също и така в сферата на денталната медицина, води лекции и има интересни специализации по темата. И освен, че е разпознаваемо лице в тази сфера, той също е разпознаваемо лице и в сферата на музиката и е диджей през останалото време. Както виждате и неговата тениска, тия, които гледат Turning Tables. Това е твоето крю, нали така? Да, това е такъв колектив, креатив колектив. И твоя псевдоним диджейския Doc One. Точно така. Освен, че е заболекар и диджей, той се занимава и с брейк танци. Отскоро се е започнал да свири на ударни инструменти, и което разбрах преди малко, в един много интересен стил, който как се казваше? То не е точно стил, ми групата се казва Батукада. Батукада, да. В смисъл, стила е Батукада, групата е Блоко Бринкадейра. Окей. Защото Блоко са се наричали групите и се наричат групите, които свирят на фестивалите в Рио. В Бразилия. Да. И освен това си баща на две деца, нали така? Точно така. Което не е малка част от ежедневието и живота на човек. И да, със сигурност са други интересни работи, не разкажеш, но това е един страхотен профил, който се вписва в креативния живот, как така нашия подкаст. Много се радвам, че прие поканата, отдели от времето си да дойдеш тук. Ти ми каза, че идваш от университета. Да, днес ми е ден за специализация, защото аз в момента едновременно с това, че съм хоноруван асистент и специализирам. Ти ги преподаваш и учиш. Да, така че това са две неща, които правя в университета едновременно. Какво специализираш? Специализирам кариесология и ендодонтия, защото... Нямам формалната специалност, иначе с това се занимавам от 11 години, де факт, откакто съм завършил. А значи в медицината ги има тия работи с формални неформални? Има ги, да. Има ги, да. Да. Така че за да мога да съм признат специалист в България, трябва да завърша специализация, която е 3 години и в момента съм горе-долу по средата. Сега аз имам съвсем други въпроси, които искам да почвам, но знаеш какво ми хрумна? Един доктор-психолог беше казал нещо от типа на дипломата, особено когато са въпрос за медицина, дипломата ти носи хората, а пък това, което ти правиш, практиките и начинът, по който говориш с тях и практикуваш, ще те утвърди, нали, като човек и специалист, ще ги накара да останат тия хора. Какво мислиш ти по тази тема? Ами, специално за стоматология се подчиняваме малко или много на свободния пазар. Да. Специално в България, защото в България здравната каса се покрива страшно много като, страшно малко като манипулации. Mm-hmm. И реално целият пазар е частен. Да. И за мен голяма разлика в това, което... Защото има страшно много добри заболекари в България. Така ли? Да. Нивото на стоматология в България е страхотно сравнение с други страни. И ако това на какво се дължи, знаете, че са... Ми това се дължи, може би, на желанието на хората да се развиват и да се доказват в това, че... Защото за България има много предразсъдъци. Хората, примерно на конгрес, когато чуят за български заболекари, казват, че има ли добри заболекари в България. Едновременно с това има много... лектори на тези конгреси. Които са българи. Които са българи, да, и които правят страхотни неща. Но понеже, как да кажа, това остава в страни от общественото обсъждане, затова хората все още мислят, нали, може би ще ми направят по-добре зъбите в друга държава, може би в Англия по-добре, в Франция по-добре, а всъщност там е в пъти по-зле, особено в Англия.
Да, ама то има и, аз вече два пъти да прекъснах, но то има такъв, не знам феномен ли е, ти ще кажеш, нещо, което наричат напоследък стоматологичен туризъм. Да, това го има отдавна. Това го има отдавна, не знам доколко... Не знам доколко подкрепям практикуването му, но всяка, нали, всяка жаба си знае гьола. Да, т.е. хора от по-замогнати западни държави да посещават места, като дори не България, ами Тайланд дори и така нататък, да си оправят само зъбите набързо. Ами той този туризъм се превърна от това, че хора, идвайки да си оправят зъбите набързо, в, да кажем, преди 15 години, в момента идват да си оправят качествено зъбите. Да, защото, да. Като цени не се различават, добрите зъболекари, честно казвам, не се различават от европейските си колеги, но като качество много пъти превъзхождат европейските си колеги. А, така, интересно. Така че денталният туризъм започна да се измества фокуса от бързото лечение към качественото лечение. Ми това звучи супер, така, за, като как да кажа, за нашата национална принадлежност, нали, да се радваме, че го има. Реално се гордея с много от моите колеги и много от моите колеги се развиват по прекрасен начин и по феноменален начин. И младите колеги са много, нали, заради, как да кажа, заради глобализацията и заради интернет и заради всичко, младите колеги търсят курсове, опитват се, знаят, снимат. Нали, защото един стоматолог в 21 век трябва да разбира от фотография, да разбира от форми, от цветове, от какви ли не неща, нали, които са извън стоматологията, за да може да бъде актуален. Да. А имаш предвид, за да си рекламира и работата ли? Като кажеш, не толкова да си рекламира работата, за да може, защото много често пациентите тези неща не ги виждат. Те виждат един хубав зъб, който е завършен. Да. Но всъщност, за да можеш да си документираш работата, за да можеш да я представиш пред колеги, ти трябва да го правиш на определено ниво. И във всички асоциации, независимо български или чужди, има изискване, да кажем, за фотодокументацията. Как да бъде направена, с какъв обектив, каква светкавица, от какво разстояние. И това, нали, нещо трябва да се познава. Другото, което е, за да може, как да кажем, за да може наистина да се развива един зъболекар, защото пациентите усещат качеството на работа, но те го усещат най-накрая. Да. А преди това те усещат отношението, усещат спокойствието. Да. Което също е много важно, нали, човек да може да се развива в тази посока. Аз като завърших бях много... Обикновено работех много напрегнато и повтях като товарен влак. Нали? И вече, как да кажа, с годините опит се успокоих, и то, нали, по-скоро с познанието, да, което човек добива. То е защото вече си бил по-уверен в себе си заради знанията или? Не, то обратно, колкото повече човек знае, според мен става толкова по-неуверен. Ага, то синдром, импостър синдром, който... Ами да, има един ефект на Дънинг-Крюгер, който точно, ми е супер любим. Да, да, точно. И, нали, точно това, че колкото повече знаеш, толкова по-предпазлив си, казваш, абе, може би това, нали, трябва да подходя по-внимателно, да почета, да погледам, да, преди да предприема нещо. Да. Да, но какво имаш преди тогава, че съзнанието идва? Ами, че съзнанието, че когато четеш и когато познаваш това, което правиш, ставаш по-предпазлив, но ставаш по-спокоен, като го правиш. Тоест, не харесвам думата рутина, защото думата рутина те прави невнимателен. Да. Правите, как да кажа, правите немърлив. Да. Но по-скоро... опита, който човек добива, или знанията, които добива с времето, те правят по-спокоен, когато лекуваш пациентите. Пациентите това го усещат. Пациентите усещат всяко нещо, дали асистентът е нервен, дали асистентът е нов. Да. Дали ние с асистента се разбираме и сме като добре смазана машина, или примерно имаме някакъв проблем между нас, чисто човешки. Да. Пациентът това го разбира, човек усеща на подсъзнателно ниво. Абсолютно. И това нещо може да направи така, че един пациент да си тръгне от практиката и да не бъде повече наш пациент. Mm-hmm. Mm-hmm.
Тук е много, много неща, които ми се иска да подхвана. Всъщност, ти сега какво преподаваш, ако специализираш това? Ами преподавам пак в същата катедра, кардиосология, ендодонтия, консервативно заволечение се казва. И специализирам това. А случва ли се, това е много интересно, хем, нали, го преподаваш, хем, го специализираш, па случва ли се да пускаш примерно на някоя парти и някой твой студент да дойде? Случва ми се да пускам на парти, да дойдат колеги и да ме питат примерно какъв кофер дам да си купят или нещо такова, което, нали... Кофер дам е... Кофер дам е едно гумено нещо, с което се изолират зъбите. А, окей. Или, примерно, какви там ендодонски инструменти, но нали, те на шега ме питат, разбира се, но случвало се, да, много, много редовно се случва това нещо. Това е много интересно. Добре, сега, защо стана заболекар? Спомняш ли си? Защо станах заболекар? Станах заболекар, защото сестра ми, като беше втори курс, ние нямаме заболекари в рода. Освен сестра ми. Реално сестра ми и зет ми, които направиха клиниката, в която работи и до днес. А, много яко. Но преди това, тя като сестра ми, като беше втори курс или трети курс, бях на нейно упражнение, което се казва пропедевтика на протетичната стоматология. Най-общо правят зъби от восък и работят като зъботехници. Нали, всички заболекари в първите курсове работят като зъботехници и правят неща лабораторни. И на мен ми беше страшно интересно. Аз като гледах и си виках, вау, това е нещо невероятно. Да. Не знам, нали, някога дали ще мога аз да го правя. Тогава се зарибих въобще да, нали, за стоматология, а пък и бях в биологическа паралелка в НПМГ. Но да кажем, това е било примерно 9-ти клас. Това е доста рано. Много малко подрастващи имат така благословията в 9-ти клас за нещо да ги вдъхнови, да знаят, че искат да... Това в моя 9-ти клас беше, може би, единственото зряло нещо, което се е случило, защото бях много тегъв тинейджър, ама много. Да. Родителите ми имаха така стабилни занимания с мен 8-ми и 9-ти клас. Та реших да кандидатствам и реално в 12-ти клас с съпругата ми, тогава все още моя приятелка, ходихме заедно на уроци. Още от 12-ти клас сте заедно? Ние сме още от 9-ти клас заедно. О, мен, това е една от тия истории, гимназиалните. Абсолютно, аз винаги съм се впечатлял от тия истории, защото ми струват супер вау, такова някакво. Това е някаква романтична идилия. Може би, така изглежда от сега. Да, така го усещам и аз. Вече 21 години сме заедно, така че. Да, да. Това е повече от по-голямата част от съзнателния ти живот, почти реално, цялата. Да. Нали, зависи кога е брим съзнателния, началото на съзнателния живот. Да кажем, след 7 годишна възраст е съзнателния живот. Да. Преди това е... Да, пък и то между 7 и там до 9-ти клас е едни години такива, дето човек е много хормони, много работи. Да, той е при момчетата и след това. Да. Но вие заедно почнахте да ходите на уроци по биология. Заедно тръгнахме на уроци по биология и по химия, да. Заедно кандидатствахме. Единственото, което беше, че помолихме, като ни приеха, да сме в различни групи, за да не си писнем. Да, да. Това е много добра стратегия. Което беше много шокиращо за секретарката във факултета, защото каза, че за първи път я молят такова нещо. Да. И така реших да следвам стоматология и всичко след това си вървеше по каналния ред. Да. Завърши, почна да работиш. Да, завърших, започнах да работя, започнах да ходя на курсове, защото знаех, че исках да работя на ендодонтия и да работя с микроскопи, да се развивам в тази посока. Ага. И 2012 година започнах да водя курсове. Яко. Заедно с една фирма на стоматологична, може би една от най-големите фирми. Уху. Как се казва? Патриция. Няма никакъв проблем. Патриция се казва фирмата. Да. Реално те, когато бях супер млад, почти току-що завършил, аз съм завършил 2009, значи 2011 година, на 2 години заболекър, те видяха, не знам, може би желание, или видяха, че мога да се справя. Казах, искаш ли да правим курсове заедно? Много яко.
подадаха ми ръка и до ден днешен сме супер добри приятели, организираме заедно събития. Бях спрял за известно време да правя курсове, сега продължавам с тях да правя курсове веднъж или два пъти годишно. Mm-hmm. И така. Но в едно интервю, което ти гледах по телевизията, ти казах, че ти е детска мечта да бъдеш диджей. Да. Да, той, да, и аз ти казах при малко, че аз много исках, като бях, нали, тинейджър. И обаче всъщност го сбъдваш това чак след като вече имаш опит като заболекар, преподавател и така нататък. Сигурно се чува този самолет, извинете на всички, които слушат. Има самолет, отворих прозореца, много е горещо, ще пукне. Та мисълта ми е, всъщност като тинейджър и такова, пускал ли се, занимавал ли с музика или някакво, как случи тази работа изведнъж? Това е много тъжна, тъжна част от диджейската ми кариера, защото опитах се да се занимавам с някакви неща. Като казах на родителите ми колко струва сетъпа с грамофоните, те казаха, добре, ще отидеш да правиш нещо друго като тинейджерите, нормалните, нали? Да. Да пиете, да се събирате по купони. По-добре пиеме, моето. Да. И реално пусках на някакви училищни партита. Да. Участвах на... Имаше един диджей Станчо, беше направил един шампионат, който се казваше Битката на динозаврите. Wow. В дискотека Индиго. О, oh, вау. Wow. Да, докато съществуваше още. Класирах се 8-ми от 8 участника. Което беше много, много интересно. Беше пълен крах участието. Участвам. Да, да, то, с това се успокоявах дълги години. Реално като се видяхме се с диджей Станчо 2019, може би 2018, 2019 по-скоро. И като му го разказах това, е той такъв, леле, ти вече съвсем съм забравил. Еми хубаво, вика, че не си се отказал след това участие. Така че, и общо взето, как да кажа, училищни партиите, след това студентски партии, но нищо по-сериозно. Да. И 2017 година реших, че ще се върна към хобито си след яко. Един такъв тежък бърнаут, в който трябваше нещо да се промени в живота. И реших да променя, да спра всички неща, които са извън клиниката, извън работата ми, да ги отрежа и просто да кажа, окей, спирам. Mm-hmm. За да обърна внимание на семейството ми на първо място. Да. Защото това, те бяха хиляди причини. Mm-hmm. И разбира се, нали, не знам, аз до тогава си мислех, че бърнаута е нещо, което е такава фенси, да, фенси дума на лиглювци, нали, когато, да, някой лиглю казва, да, аз съм бърнаут. Да, да. Обаче всъщност се оказа съвсем истинско нещо. И причините за това са милиони. И преди това има много червени лампички, обаче човек ги вижда, да, и казва, това едва ли става въпрос за мене, нали? Едва ли свети за мене тази червена, да, лампичка. И като се събраха доста червени лампички, вече реших, нали, че ще спра, че ми трябва по някакъв начин да имам отдушник на ежедневието. И този отдушник да не е вкъщи, защото това е проблема. Да. Че обикновено отдушника е към най-близките на негативните емоции, най-близките страдат. Абсолютно, да. И за да не страдат най-близките ми хора, реших да се върна към това хоби, яко, което беше може би най-хубавото, как да кажа, то беше като така, като терапия. Да. Първо реших, исках аз да направя диджей училище. А-а-а. Което беше, да, беше супер странно. Говорих с един приятел, който тогава не се познавах, с стартера, Васил Митрев от Хикстим. Окей. Okay. И исках стартера да бъде учителя по диджейнг. Да. Той говори с него. Стартера каза, бе, нямам време и за това, нали, защото имам 38 дни под една мишница само. Но има един човек, който се казва Роланд. Да. Който преподава в диджей училище, което се казва Sound Ninja. Да. И аз бях такъв, вау, нали? То вече някой го е направил. Да, до този момент, въобще не знаех, нали? Бях намерил едно диджей училище в кавички, в което имаше
тема от, как да кажа, от лекциите, как да не държим микрофона като девственица, и аз реших, че това не е моето диджей училище. Е, това е гавара. Не, това е абсолютната истина. Оттам дойде идеята аз да правя диджей училище, защото като намерих това нещо, аз бях шокиран, нали, това да, е... Да. Моето желание не беше да бъда сватбен диджей, да, или да... Да, да, да. То предполагам, че там пълно така насочено. Да. Дай само да кажем, защото понякога... Извинявай, че се отплеснах така да... Не, ти много добре си разказа историята, аз искам да я доразкажеш. Okay. И за академията, студиото на Роби, в което сме, той също е бил в тази академия при някакво време. Интересно е, че има развитие, но... защото аз също исках да съм диджей в училище и тогава аз исках електронна музика да пускам и го направих в някои дискотеки, съм пускал в Казанлък и така нататък, и в Студентски град после, но спрях. Но аз четях тогава един форум DJ Vibes се казва, и то като пускаш електронна музика, нали, на плеери с CD-та тогава беше, тогава си DJ 100, имаше такова, нали, там при електронната имаш някакво много базово, го казвам, някакво темпо. Ти трябва да синкнеш тия две темпота и да ги направиш тупци-тупцито да звучи еднакво горе-долу. Ама ти пускаш с винили. Което, нали, не е, защото аз се спомням как се запознахме, аз бях на едно събитие, в едно заведение, снимах видеоснимки и собственика ми каза, че ще дойде един човек да пуска, който е заболекар и е диджей. И аз викам, ще дойде, ще пуска на Spotify, да го знам, или ще цъка синк на трактора. Нали, викам, да, добре. И идваше, отивам аз, нали, то беше сетъпа на правя някакви винили, ти там правиш миксове, чики. Тук виждам, че знаеш какво правиш. Човек, супер много се скефих тогава, нали, Мартин пуска с теб, B2B стана много яко парти, но ми беше много приятно. Та исках само да кажа, че, нали, всички тия работи, нали, не е някакво, не си такъв посредствен диджей или сватбен диджей, ами диджей, който пуска основно хип-хоп музика и прави всички тия скречове, нали, на плочите, на естески големи плочи, които са тегави и трудни, и трябва да слушаш, да чуваш, да разбираш музиката, тактове, времена, работи, за да звучи добре и да не тропа, и хората, които се забавляват, дори да не разбират от тия работи, да им е готино, да не им звучи странно. Това ми беше, исках да го поясня, въпреки че супер много се отплеснах ясно, исках да го поясня това нещо. Та ти си искал да направиш диджей училище, но всъщност после си ходил в Sound Ninja курс, да, така ли? Яко. Значи аз като казвам, първо, нали, една вметка, като казвам сватбен диджей, не искам по никакъв начин, нали, не, да дисвам сватбените диджей, просто е съвсем различен начин на всичко. То е много... трудно с сватбен диджей, там си MC на ента степен, нали? Точно. Да, там е друго. Аз не искам да... Аз, когато пускам музика, аз не искам да говоря на микрофон, аз не искам да казвам нищо на хората, които ме слушат, аз искам те да слушат музиката, която съм избрал за тях. Точно, да. За тропането и за тези неща огромна роля има DJ Роланд, който е учителя ми, който е едната половинка на Turning Tables. Да. Защото, как да кажа, базовата музикална теория, която човек трябва да знае, за да може да пуска хубаво, е точно как да напасва музиката, как да бит мачва на английски. Но е, как да кажа, много, много е важно и да познаваш музиката, която пускаш. Да. Защото ако не познаваш музиката и пускаш ново парче, не си е слушал, колкото и да си добър, можеш по някакъв начин да си измъкнеш, обаче обикновено не се измъкваш. Разбира се, това, как да кажа, слушатели в заведението или в дискотеката или в бара или на сцената, да, не го чува. Да. Не го... Но винаги, ако започне да тропа, хората са така, нали, както танцуват, и изведнъж танца им се счупва леко. Някакво смут става. Да, нещо се случва. Какво става, нали, поглеждат към диджея да видят той добре ли е. Да, той се потита. Колоните, да. Така че, нали, то не се усеща. Никой не е дошъл да каже... Тия две парчета ги смеси отвратително, нали? Дори когато се случих, да. Но пък за сметка на това, винаги, ако има диджей, винаги се разпознава на мястото, където пускам, защото първият човек, като тропне
Някой път, че ако не смеся добре, и той се обръща към мен. Аха, значи ти си диджей. Така че... Да. Или ще дойде така, е брат, аз съм диджей. Точно, нали? Или идват хора, които, примерно, ако някой дойде и те пита за конкретно парче и да каже, леле, какъв е този ремикс, не еди кой си? Тогава 100%. Да, тогава знаеш, че този човек пуска музика или поне слуша страшно. Да, или е много мало огромен. Та така и се запознах, говорих с... Намерих телефона на Роланд. Свързах се с него, седнахме в Билкова тогава да говорим на дълго и на широко. Има ли смисъл от две диджей училища, няма ли смисъл, защото аз имах, нали, аз откъм, ако ми плащаха за идеите, които ми възникват в главата, аз щях да бъда мултимилионер. Значи аз на ден раждам по две идеи. Проблемът е с реализацията, защото ако човек направи нещо, нали, ако аз направя диджей училище, да. Обаче реално има смисъл от едно и това едно съществува и е по-добро от моето, моята идея няма смисъл сама по себе си. Така е, да. И реално той ми каза, бе, ако искаш да видиш на един пробен урок какво, какво правим, следващите примерно 2 месеца, чакай да видим да сметна, да, горе-долу 2 месеца, това ми бяха като психотерапиите в понеделник. Нали, аз ходих в понеделник, примерно в 2 часа имах поговорка в Sound Ninja и аз 2 часа или 1 час, или зависимо с колкото се разбереме, аз не мисля за нищо. Mm. Освен музиката и, нали, Роулен слуша и каза, тук тропна, тук трябва да внимаваш, защото, нали, чуваш кика, ма барабанчето малко е на ауф такт. Нали, аз седа такъв ауф такт. Нали, какво точно представлява. А те самите уроци бяха, вие двамата, one-to-one така, да, сесия? Да, самите уроци са буквално частни уроци, да, както хората разбират. Да. И аз пусках. Нали, пусках музиката, която ми харесва. Основна част от супер якото изживяване беше, че имах с кого да споделя музика, защото аз слушам страшно много музика. Да. И с дигитализацията това, как да кажа, удоволствие да споделяш музика с някой малко отмря, защото всеки си намира нещо. Така е, да. Така е. Нали, а като бях ученик си разменяхме касети първо, след това дискове. Да. И някой, примерно, аз си спомням колко време чаках от един съученик Evil Empire на Rage Against the Machine. Баща му беше пътувал, той си я взе и аз го помолих да ми я даде. Той ми я даде, когато вече приличаше на баница цялата обложка. Да. Текстовете вече не се виждаха и на места лентата беше намачкана. И нали, аз я дощупих тази касета и я направих на пестил, защото я слушах денонощно примерно в рамките на 2 месеца. Яко. Това нещо ми липсваше страшно много и с Роленд разменяхме страшно, да и до ден днешен разменяме с него страшно много музика. Примерно, ако аз си купя нещо, да. Дебело подчертавам, купя, защото особено за българските изпълнители хората трябва да си купуват да. Парчетата. Да. Да не дърпат, нали, да видят кога, примерно, да, кога ще се появи в Солси към албума на Жлъч Григол Оригена, да. А да отидат в Bandcamp или да стримват, или да си го купят, или там в Facing the Sun, където се промотират. И да си го купят, да отделят тези 10 лева. Да. Обикновено 10, дори 15, дори 20 да са. Знаят, че тези пари отиват за български изпълнител. И дори за любимите световни изпълнители, купувайте си музиката. Нали? Друго е да си купиш музика, която е на флаг, на 320 MP3. Да. Но да знаеш, най-якото нещо е да си напазаруваш, защото, примерно, за жените се говори, нали, че се успокояват с шопинг. Аз се успокоявам с такъв шопинг, като влеза в Bandcamp и съм си напазарувал 12 албума. Да. И после е супер яко да седна да си слушам и знам, че това са... И си избираш за сетове. Да, слушам музиката, която току-що съм си купил. Да, и ги съпорта с тия хора. Да. Купете си новия албум на Рома Николов също. Да. Аз всъщност, ти пускаш на винили? Аз пускам и на винили, въпреки че по-рядко пускам само на винили, да. Но пускам на грамофони. Да. Използвам така наречената DVS система, плочи, които
тя... контролират MP3-ките в компютъра. Да, да, това щях да питам, дали това е схемата, нали? Да, щото... това е схемата. А има ли разлика между това да се купиш, нали, плочата и тя да е така свързана? Ами, има разлика. Аз много харесвам да си купувам плочи, защото това нещо остава за страшно много години напред. Да. Все още имам плочи, които са от родителите ми, които са от 70-те години и звучат невероятно. Нищо западни няма. Преси. И звучат феноменално, а нали не може да се намерят на MP3-ка или много трудно, или MP3-ката е отвратително смачкана. Да. Както и много яко да мога да си купи, примерно, новия албум на Андерсън Пак на плоча. Да. Или дори новия албум на Слипнот на плоча. Да, да, да. Усещането е много, много готино. Да не говорим, че в плочите тези вътрешните притурките към плочите, обикновено, които са със снимки, с това кой е правил музиката, кой е продуцирал албума, са, как да кажа, много такъв хубав флашбек към 90-те години. Да, да, да. Да. И така, но много рядко пускам изцяло от плочи, защото това е свързано с едно мъкнене. Да. Което в 21 век, честно казано, не смятам, че това да пускаш изцяло от плочи доказва някакъв скил. Да. И да, има хора, които пускат само от плочи и са супер брутално добри. Има хора, които са също толкова добри и пускат само на DVS. А кой софтуер ползваш? Serato. Serato. Да. Native Instruments? Не, чакай. Native Instruments започнах с Traktor. Да. И не помня защо... заради миксера. Да. Заради миксера, който исках да си купи, го смених с... Ти си купи миксер Serato и... Аз си купих миксер Serato, който дълго време исках и... То това е друга история, май да няма да... Както решиш? Ми започнахме да правиме фейсплейтове за миксера, защото се обели се покривната боя на миксера, който си взех. А, и сега е слагате някаква покривка, фолио някаква? Не е фолио. Направо направихме с такъв нов фейсплейт от анодиран алумини, който беше, нали, turning tables, индивидуално брандиране можеше. Но така или иначе, ето това е една друга идея, която така или иначе не тръгна. А, това да. Но какво? Направихме такъв фейсплейт за Scratch Bastard, когато го канихме в София. 2019 година. Трябваше да дойде 2020 също, но... Още не е дошъл. Да. Надяваме се, може би до година да можем да го... година, живи, здрави, да. Вакцинирани там, каквото трябва. Абсолютно. Чпосани. А ти всъщност пускаш предимно хип-хоп или... Ами пускам всякаква музика, която ми харесва. Хип-хоп, фънк, брейкбитове, тежка електронна музика. Да. Тежка какво значи? Тежка значи електронни брейкбитове, да. Тип Prodigy, понякога Drum and Bass Jungle, ама това съм по-бос в тези стилове. Mm-hmm. В такъв смисъл тежка, примерно, не е хаос. Да, да. Не е тупци. Да. И също беше много смешно, със Мартен направихме едно поп-парти на рождения ми ден. Миналата година, може би, беше. Не помня, миналата или 2019-та. В което пускахме поп-музика. Да. И понеже има едно такова парти, което се казва Shame Party. Да. За песните, които хората се срамуват да слушат. Обаче ние решихме, че сме горди, че слушаме поп-музика. Да. Защото, нали, примерно, Принс е Господ, да. Майкъл Джексън е Господ, да. Джордж Майкъл е Господ. Да. И, нали, мога да продължавам да изброявам поп-изпълнители, които са невероятни. Дори NSYNC са мега група и, нали, оттам тръгват Джъстин Тимбърлейк да се развива сам. И се чува в нещата на NSYNC, се чува заложбите на Джъстин Тимбърлейк. Интересно, да. Ей, тези песни, Бритни Спирс, нали, има албум продуциран от Фарел. Да. И такива неща, които е супер яко, нали, да направим такова. И направихме едно такова поп-парти.
То с един розов плакат беше, или? С един розов плакат, да. Е от, мога ли да кажа заведението? Да, бе, Tables. Да, от Tables направиха... От Tables, понеже аз много обичам, че хора, има хора в, въобще в живота ми, които ми се връзват на идиотиите. И това е супер. А те хората от Tables са... Хората от Tables са тотални, хора. Тотални изроди. И когато им предложих да направим поп-парти, нали, с Мартен да пускаме музиката, а те да направят близалки, те казаха, чакай малко само да брейнсторнаме в екипа, да видим как е. Един час по-късно, окей, правиме близалки с вкус на различни коктейли. Имаше мохито близалки и не помня там още какви, още три вида близалки бяха общо. Да. Специално си купиха клъб за близалки и раздаваха на хората близалки с някакъв вкус. Да. За да бъде, нали, поп цялото нещо, да бъде сладко, да бъде сладникаво. Да. Да беше мега яко. И хората, които дойдоха, казаха, че искат да бъдат на такова парти и да слушат такава музика. Да, и след това дойде 2020, която да. Няма да говорим да. За нея. Черно петно в забавлението, в музиката, в партията. Така и... че затова може би още не сме го осъществили, но поп-партито беше мега. А ще има ли пак такова? Аз си го спомням това, но не бях тогава, мисля, че в София нещо такова. И не дойдох. Ами надявам се да има. За момента всеки се притеснява да планира някакви неща, да, защото не знае дали ще се осъществят и как, да, как ще се осъществят. Да. И паралелно в момента, което може прави, защото аз често казвам, толкова много от събития и концерти в лятна София не се спомням. Аз само 10 години съм прекарал в този град, но не се спомням чак толкова много да е имало. Не, не. Навсякъде в парковете по две сцени има вече. Да, и въпросът е, че, нали, първо, че големи събития се планират много, много по-плахо вече. Да. Но освен това има едно пренасищане на събития. Също, да. И като съвпадне въпросното поп-парти в Tables, като Tables е, нали, заведени с друга насоченост. Да. И там, нали, хората трябва да са свободни, да дойдат да хапнат. Да. Като съвпадне това с още 4 неща, които се случват, да, по София в това сцени, време, да. Се обезсмисля, нали? А пък идеята не е, за мен винаги идеята не е било да се бият събитията едно с друго, а по някакъв начин да си помагат, ако може. Ама това е пак такава болна тема. То не е болна тема, ами по-скоро това е менталитет. Мислиш ли? Или е идеология, или е бизнес, какво е? Защото наистина аз го виждам в различни сфери, в които аз оперирам, нали, примерно това с филмейкинга, нали, което опитвам да развия, това с YouTube, това с подкастите, това с да ходя на концерти на артисти, които покрай Роби, така знам, това с салсата, която танцувам и ми е интересна, и виждам как уж има комюнити, уж си помагаме, но в същото време пък другия ти е конкуренция и не знам къде е истината всъщност. Ами проблема е, че това изречение, особено за хип-хоп културата, One Love, което всички, нали? Да. One Love. Говорят е много интересно, че всички казват One Love, обаче едновременно с това го нямат това комюнити и хората си говорят зад гърбовете, след което като се видят наживо се усмихват. Да. Аз ако, нали, имам някакъв проблем с някой, аз го казвам директно и му го казвам в очите. Да. След което, нали, нямам проблем пак след това да седнем да пиеме бира. Да. Защото това нещо, нали, се решава с никой, няма да се женя, нали, женен съм вече. И, нали, такива детски истории, нали, някой казва, друг... За мен е много по-полезно хората да правят нещата заедно, защото от това може да излезе много по-добро нещо, да, отколкото ако всеки прави някакви локални малки неща. Mm. И другото, което в България хората не са свикнали с идеята, че човек трябва да получава възнаграждение за труда си. Това, да, е... това е много голям шах. Нали? Това ми е голяма драма, защото всеки казва, нали, ами окей, аз тук ще видя, сега имам един познат, който примерно за звука препоръчвам на хора
озвучители, те казват, значи ще взема едни колони под найем, а не е въпросът за колоните. Да. Въпросът е човека, който ще ти прави звука. Да, да. Нали, да. Както за снимането, не е въпросът дали ти ще си снимаш. Да, каква камера ще вземеш. Да, тъмна. Или ще вземеш Hasselblad камера. Да. Въпросът е дали знаеш как да оперираш с тази камера. Да. И нали, когато викнеш фотограф, който те кефи като почерк, да, той струва пари, разбира се, защото той, за да го направи това, което ще направи за 2 часа, той го е учил 10 години и се занимава, да, с това, или 5 години, или 2 години, ама денонощно е, да, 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 е ровил. Абсолютно, да. Абсолютно. Та хората не са свикнали това да... И затова казвам, че се радвам, когато има хора около мен, които ми се връзват на къл, защото мен много ме тормози, ако нещо не е направено като хората. Mm-hmm, mm-hmm. И примерно с Роуленд организирахме първото събитие на Turning Tables, заради което се осъществи Turning Tables, беше The Breaks в Терминал 1. Яко. И ми беше много... То не е тъжно, ми не знам какво да кажа. Тъпо ми стана, че имаше примерно само около 80 човека. 80. Да, то е разбираемо, защото никой, особено мен, никой не ме познаваше тогава. Да. Като име, като нищо не появява се. Един човек казва, елате на парти, нали? Много ясно, че няма да си избият Трудно. Хора да дойдат. Беше Break Battle и реално с него и с Петър Костовски от Electric Force тогава се съдрахме от бачкане, особено с Пепи, да се... Нали, той основно да намериме международно жури, да, което да журира нещо подобно на Break Battle, казваше се King of the Cypher. Нали, има кръгче, в което танцуват бибойте и журито също се пуска в кръгчето, обаче навременно с това гледа кой танцува най-добре. Най-накрая имаше финални батали. Терминал 1 бяха на супер професионално ниво. Всичко беше супер. И накрая, нали, не се получи така, както искахме, може би. Но пък това беше трамплин за следващите събития, които станаха мега. Нали. Най-накрая последното беше с Crash Bastard от Канада. Да. Което напълни бар Петък го пръсна по шеловете. Нали. Всички бяха много щастливи след това. Да. Нали, си стана като такова, като концерт някакъв тип. Яко. Но първия ви провал е довел до това да... Всъщност, какво ви помогна? В смисъл, научихте си урока или направихте нещата по-различно? Или просто ви научиха хора? Или те някои от частите вече си не знаят? Ами там много... То сигурно е комплексно. Първо, че ни научиха хора. Защото в хип-хоп средите, за да почнат да идват на твои събития, хората трябва да те познават и да са изкефили на това, което пускаш. И примерно да са били на едно-две партита и да се казват, нали, на третото ще кажат, нали, примерно Док Лан пуска много яка музика, да, ще отида. Да. Или примерно ще дойдат заради Роленд, или ще дойдат заради третия диджей, или заради четвъртия, който е обявен. Mm-hmm. И другото, което е, че аз по принцип за събития се впускам много ентусиазирано. Значи аз съм с розовите очила и съм готов, нали? Ако трябва аз да извада парите, само и само да се случи, да, което по принцип не е окей. Okay. Да. Може би, нали, аз съм се научил на някакви неща. Може би сме се сработили по-добре. Може би сме ги обмислили повече следващите събития. Защото това беше такова обмислено събитие, ама пак беше, нали, аз пак бях с розовите очила. Да. Аз винаги съм така, нали, защото... Но ти знаеш, че си така. Нали, ти си го правиш съзнателно. Да, ама това може да бъде вредно. В какъв смисъл? Ами в смисъл, че не винаги всичко около дадено събитие е розово. Да не кажа, че почти никога. Да. И, нали, розовите очила могат да пречат на трезвата преценка. И затова според мен винаги трябва да има един човек, който е песимист, един човек, който е оптимист, един човек, който е реалист. Да. За да могат да тримата, като се съберат, да, нали, оптимиста. Аз съм оптимист, обикновено такъв, и сега ще поканим той, и трети, и пети. Дайте, се чакай малко, трябва да съберем хора. Спонсори, да, и песимистът казва, чакай малко толкова, никой няма не стан. Дойде. Да. И, нали, тогава започна някаква идея и аз съм свикнал на това нещо и от клиниката, в която работя, защото и там сме така екипа.
примерно аз и сестра ми сме винаги, нали, давай, това ще направим, тук ще се разшириме така. И примерно съпругата ми и зет ми са винаги, не, чакай сега, това не може така да стане лесно. И се почва да инициира се някакъв, да кажем, брейнсторм, който води до някакъв резултат. Яко. Аз си забравих мисълта откъде бях тръгнал, ама... От събития. Аз те питах за промяната между първото и последното. Нали? Така че сигурно, не знам, сигурно сме научили някакви уроци, ама не мога да ги кажа по точки какви са били уроците. Да. Но факт е, че събитията ви са проработили, сега са пълнят и идват хора, нали? И каните... Така беше до 2019. Да, и каните имена. А сега ще има ли, планирате ли събития или още имате резерви? Ами, още имаме някакви резерви. Надявам се за 2022 да можем да планираме. Да, то останаха 6 месеца. Защото за планиране на едно хубаво събитие, нали, много е странно, докато аз ходех на събития, бях типичния клиент. Да. Който, нали, гледай сега, тук кетеринга не е на ниво, сега гледай сега как се го измисли с ход. Също, когато човек започне да прави събития, гледа малко по... Повече емпатия. Да, поглежда по друг начин и всъщност за едно събитие има хиляди неща. Да. Които са толкова малки, обаче като ги събереш, за да стане едно събитие, ако едно малко нещо липсва, хората си остават с такъв леко горчив вкус. Нали? Дали вайба няма да е окей, дали охраната ще е кисела, дали въобще ще има охрана. Да, той е бюджет също това. Дали някой ще снима, дали някой ще прави видео, дали ще има видео стена на събитието. Да. Примерно за Scratch Busty това беше много... много яко, което, нали, всички казаха, абе, не го правете, това е излишни супер, пари. Да, излишни пари. И също сложихме две GoPro камери с един пулт, който беше най-големия разход в бюджета, защото го наехме. Да. И найема му струваше колкото доста други пера, нали, взети заедно, за да може, нали, плавно да се преминава от едното GoPro към другото. И в резултат на това, примерно, аз бях видеооператора на пулта, като не пусках. Да. Но всъщност хората си скефиха много, защото виждаха директно Scratch Busty какво прави. Яко, да. Яко. И реално фидбека беше много як. Да, е това нещо, то не е малко, то е голямо, но нещо, което прави разликата. Ами да, не, то реално е малко, защото това е някаква, как да кажа, това е глезотия към целия. Да. Обаче всъщност накрая бяхме супер доволни, че сме го осъществили. Така че сигурно, не знам, планираме някакви неща. Обаче, волно или не, в момента диджейството отиде малко на заден план. Да. В твоя живот. В моя живот, в моето ежедневие. Ама ти, да, доискажи се. Най-вероятно заради липса на време, защото пак, нали, като си починах малко и като ми мина бърнаута, пак започнах да трупам дини под мишниците. Пак почнах. Но надявам се с научени уроци. Така че просто вече като взема една диня, друга оставям. Да. И може би диджейството за момента леко съм го оставил като натовареност. Да, но ето, че развиваш много усилено, нали, твоята друга професионална, основна професионална насоченост. Чася, кажи как стана това с брейка, и защото ти тук пак разчупваш тотално стереотипа, нали, с брейк танците и после, нали, с барабаните, нали. С брейка беше много смешно. Малко след като започнах да ходя на диджей уроци, питах Ролен при кой да мога да запиша сина си на брейк. А, ти за сина си? Да. И той каза, Electric Force, нали, Петър Костовски, 100%, чуй се с него, и от 2017-та сина ми започна да тренира в Electric Force. Яко. И тренираше, нали, аз го водех на тренировки, първо, нали, бяха в Универсиада, на Софрони Врачански, и аз стоя отвънка и слушам, и реално това, което слушам, е това, което ми хареса, това, което бих пускал. Да. Реално първи ми диджей гик, ми го уреди сина ми, който каза на Пепи Костовски, ти знаеш ли, Пепи, че може баща ми да пуска на един детски батъл. Той, това е, той също проактивен и прави събития. Отдаваме го на това, че е малък и няма този срам и неудобство. И тогава Пепи дойде и такъв каза,
Явор каза, че може да пускаш на DJ Battle. Какво мислиш? Викаме, хубаво, нали? Да пусках на DJ Battle, на B-Boy Battle, да. На детски. Всичко беше чудесно. Продължи да си нами да тренира и чакай сега да видим. А той на каква възраст е? Той сега е на 10. Окей, яко. То е много яко. И 2019-та няколко пъти бях подхвърлял на Пешо да направиме група за възрастни хора. Да. Нали, възрастни, дебели, изнемощяли хора, които да танцуват брейк. Ние се базикахме, че ще го наричаме брейк гимнастика. Брейк за възраст. Кросфит брейк. Не знам още какви, нали, с какви имена се базикахме. И той, нали, няколко пъти ми казва, бе, да знаеш, нали, то е трудно на тренировка. Не е като на парти. Да. И аз казах, да, знам, че не е като на парти, дай да пробваме. И той ми каза, мисля, че беше февруари месец някъде 2019, и каза, бе, Боже, ти искаш да пробваме. И аз казах ми, да, кога, кажи кога да дойдем, и ела вторник. И аз отидах и, нали, първата тренировка, час и половина танцувахме. Това е най-тежката ми мускулна треска, която съм имал през живота си. Да. Опознах мускули, които не знах, че съществуват въобще в човешкото тяло. Като лекар. Да. И след това се записаха съпругата ми, едни приятели. О, вау, цялото семейство. Да, 2019 ноември, мисля, че или декември, направихме един шоукейс на един детски батъл. Яко. От тогава, нали, групата се промени много, но продължаваме. Това ми е другия начин да изпускам напрежението през седмицата. Вторник вечер е запазена територия за брейк. И е трудно, адски трудно. Нали, на тези килограми и на тези години ми е отвратително трудно. Обаче е невероятно, невероятно разпускащо. Като да. Контузия създава ли си? Не толкова, защото ние тренираме, ние не сме сами, нали, просто е така. Да. Петър Костовски е за мен най-опитният човек, който продължава да преподава брейк и да се занимава с брейк в България. Вече 33 години. Така че, нали, той гледа, той ни показва, казва ни къде можем да се ударим, какво да внимаваме, какво да направим. Така че контузии няма. Проблема е, че има страх. Да. Това е разликата на възрастните с децата, че децата, като им кажеш, направи това, нали, преметни се през една ръка, няма страх. Шпром. И ако паднат, падат от ниско. Да. Аз, докато въобще в главата ми озрее идеята как, нали, да ще го направя това, е много трудно. Да. Адски трудно. А и си е рисковано вече. Дори не е толкова рисковано, но проблема е с главата. Проблема е, че като възрастен човек, всеки си мисли, ми сега, ако падна, ако си изкълча нещо, ако счупя нещо. А то всъщност не може да се случи нещо драматично, защото никой не се хвърля да се върти на глава и да прави хеликоптер ден първи. Да. Обаче, нали, идеята, че си с главата надолу, усещането за тялото е много... главата надолу е много различен филм. Нали, че трябва да се подпреш на рамо, че трябва да бутнеш с глава. Нали, никога не ми се налагало в какъвто и спорт друг да съм тренирал да бутам с глава, да, каквото и да било. Така че супер интересно. Да, но ето това значи, че, нали, не е опасно. Има хора, които се грешат за това, и че ако някой случайно слуша сега, надявам се да го подтикне, не да се скочи от някъде на глава и да прави хеликоптера, да опита нещо, което го е страх да опита, по дяволите. Да, има много хора, които се зарибиха покрай нас, да идват колеги за болекари, приятели. И понеже на всички ме е супер интересно, че аз ходя на брейк, и всички си мислят, нали, че всички си представят, че аз се върти по някакъв начин. Не се върти, нали, защото това би било да изглеждало странно като цяло. Пък и за момент е невъзможно. Но всъщност е много яко, и до сега, нали, хората, които са идвали, са се кефили на това, което... Да не говорим, нали, че пак тук се, нали, ходенето на брейк и на тренировки ме връща към едно такова забравено усещане на обмяна на някаква енергия. Да.
нали, да си говориш с някой, да му кажеш, нали, той да ти каже, бе, не изглежда отстрани. Не е окей много, или чува ли си го това парче? Да, пак с музиката. Ние танцувахме или кога си на това нещо. Ето това нещо ми липсва, примерно в други спортове, да кажем в на класическия фитнес. Да. Там няма, то няма много социален елемент там. В смисъл има, ходиш на групови. Да, да. А това е, нали, по много различен начин. Да. И ние се базикахме в началото, че, нали, това е фитнес брейк, да, аеробни тренировки, не знам какво. Как обаче, всъщност, едновременно поддържаме форма и да не говорим, че слушам 2 часа музиката, която харесвам. Да. И всъщност свързваш с други хора. Да. Което, нали, е същността на човешката природа до голяма степен, в крайна сметка. Пък е много яко като семейството, примерно, ако решиме да си превъзмогнем на притеснението от това, че нали, не танцуваме толкова добре, колкото децата, или, нали, семейството, примерно, направим някакви неща заедно, тогава хората обикновено са с отворено останали. Да. Това всъщност, ти кажа, че, нали, жената си е дошла и децата, то всъщност става като едно семейно занимание, което ви сплотява, нали? Ами да, ние не тренираме заедно, защото децата са много разконцентрирани, когато ние тренираме заедно. Да. Да не говорим, че, нали, Петър, заради това, че има опит толкова години с обучението на деца, той има нерви от корабни въжета. Значи аз като видя сина ми и дъщеря ми да блеят на някъде. Защото за мен тренировката, като отидеш, ти я тренираш сериозно. Да. А децата не е така. Да. Докато децата имат концентрация между 5 и 10 секунди. И след това тази концентрация изчезва. И, нали, се изисква подход, който аз нямам. Ама грам. И като ги видя да оглеждат тавана, докато се случва нещо пред тях, аз полудявам. Да. И затова, нали, най-добре те да тренират отделно, но всъщност ходиме заедно на събития, сина ми се кефи, защото вече е по-голям и се кефи, като го взема някъде с мене, примерно на винил, базари, да, на някакво такова дневно, в тейблс, примерно, може да идва винаги, защото е през деня. Да. И си кефи той на такива. То си неща. Като, нали, баща си на специален ритуал такъв и connection, да, според мен е много така трудно да се изгради, да знам. Много яко. Наистина страхотно, така да кажа, страхотен ритуал се е получил. Ти всъщност пускай сега на Ето Джаз, нали така? Ами аз не пусках там, участвахме в детския Ето Джаз с Батукадата. Имахме въркшоп. Смятай. Това е третото нещо, което... Батукадата, да. С барабаните. Третото нещо, което правя, с Блоко Бринкадейра участвахме там. И направихме въркшоп за деца. Да. За да може всяко дете да пипне барабаните, да удари с палките. И да усети магията. Да усети, нали, какво е. И да види, защото идеята е дори, нали, да не стане барабанист, да. Или да не стане музикант, да види какво е да пипне инструмент, защото аз като бях малък, това беше много голяма рядкост, да мога да отида да пипна китара или да пипна... Да. Айде, пиано беше често срещано, особено в читалище, като отидеш някое. Има уроци по пиано, но такива екзотични, нали, барабани, големи, малки... Доста късно успях да видя и да пипна и да... Е, това скоро си говорих дори май с Роби, той ме контрира, защото си мислих за нивото на култура и особено свързано с музика. Защото ме пита един човек дали имам против чалгата. И аз съм такъв, му викам, нищо против нямам, аз като малък, нали, в града, който израснах, то нямаше много избор за забавление. И така нататък, после сам си открих друга музика и сам си правих партията, защото нямаше в града такива, нали, аз исках да си правя с мои приятели и се случваха. И, нали, аз нямам против, знам хиляди чалга песни, имам запаметени в главата си, за добро или лошо съм израснал с тях. Понякога е така, както стоя, почвам да ги възпроизвеждам. То така работа, така ми функционира организъма. Нямам нищо против това, имам против един такъв менталитет и начин на поведение, който много се сформира около този социален кръг.
И се оговоря това на Роби и му обяснявам, че да, тук, както се казват в някои предавания, едно експозе, ако ми позволите. И си оговоря с Роби и му викам, замисли се колко, защото примерно, много от децата от на 90-те, примерно в Западна Европа, са ходили на, освен на училище, на един чужд език са ходили, ходили са на рисуване и са ходили на някакъв музикален инструмент. Така като се запознавам с някакви чужденци, забелязвам тази тенденция. Много от тях могат китара, могат пиано, барабани, нещо се са ходили. И Робин вика, ето и аз бях малък, ходих на китара, бе. Нали? И аз викам, да, ти си ходил, обаче познавам много малко такива хора, нали, които са го правили. И малко ми се изгуби въпроса, но си мислих, как мислиш ти колко е важно това обогатяване? Осъзнах, че за да изчезне чалга културата от България, не че трябва да изчезва или че е нещо, някаква, как да кажа, някакъв тумор за нашето общество, но за да изчезне под някаква форма, да се промени малко или да се подобри тая музика, трябва още много, още деца вика, сега много деца да, от семействата им ги научат да слушат нещо малко по-друго, нали? Какво мислиш ти по тази тема? Колко е важно за едно дете да се докосва до музикални инструменти и така нататък? Ами за мен е... Значи, айде да почна така. Откъде ти искаш да почни? Аз тук изложих еба с тезата. Не, много хубава, много хубава теза, с която съм съгласен. Не съм съгласен с това, че преди, че това го няма в България. Няма го в момента. И това мене много ме тормози, защото тази, как да кажа, странична дейност в училищата, не знам по какъв начин ни изгоря. И тя в София, като цяло, нали, аз като бях ученик, беше много, как да кажа, много плахо застъпена за сметка на всички останали градове извън столицата. Където хората, които познавам, защото, нали, живота ме срещна с хора от най-различни градове, и като калибър, и като местоположение, и като всичко. Нали, баща ми е от Смолян, братовчетите ми са ми от Смолян, така че ходеха на инструмент задължително, ходеха на спорт задължително. Да. И това нещо беше постижимо срещу нали, някакви средства. И по този начин хората решаваха, окей, нали, аз ще правя еди какво си, ще свиря на инструмент, ще спортувам това. По този начин се докосваха и до спорт. По този начин, нали, хората можеха да видят, да излязат от училище и да чуят в салона има тренировка по таекуондо. Да. И ти не тренираш таекуондо, обаче отиваш и виждаш, чуваш, че някакви хора се предашат в салона. Да. И виждаш и кажеш, ей, колко яко, нали, или тренировка по карате и решаваш, да, окей, аз ще започна. Започваш, след един месец си купуваш кимоно, да, след 6 месеца отиваш на изпит за първият ти колан. Да. И, нали, започваш все повече и повече да навлизаш в дълбокото. Същото с китарата или с пианото. Ти кажеш, бе, аз да взема да свира на някакъв инструмент. Нали? Е, ти като си малък, не знам дали си го казваш това. Честно. Ами ти си го казваш, защото ти имаш някакъв, как да го кажа, на английската дума е exposure, нали? Някакъв изложен си на това нещо. И примерно двама твои съученици, един я ходи на пиано, други я ходи на китара, ама те са от музикални семейства. Ти кажа, бе, много ми харесва, примерно, Георги как свири на китара. Аз може би искам да отида. И винаги в читалището, примерно, в което аз съм израснал в квартал Младост в София, в читалище Младост винаги имало супер много хора, които да свирят, и дори като бях ученик, ти трябваше да се запишеш, имаше такъв waiting list, в който ако се освободи място, можеш тогава да започнеш, защото, нали, има двама учители по китара, трима по пиано и техните графици са фул. И това нещо умря. Нали, умряха читалищата, които се случваше това. Да. Умря извънкласната дейност и в момента има извънкласна дейност, която, нали, се крепи на желанието на родителите да запишат детето. Абсолютно, абсолютно. Но го няма това, че детето да има искрата. И да имам... Защото ако аз си запиша детето и му кажа, ти сега ще ходиш на пиано, то ще кажа, бе, какви са тия глупости, нали, пиано. Да. Аз обожавам Brawl Stars, нали, има ли някакъв начин да хода на курс за Brawl Stars, нали? Не знам какво е. Ми Brawl Stars е една игра сред младежите, която, нали, всички са, нали, седят и местят там едни човечета. Много гадна според мен, но това е друга тема. Да, аз нямам досек. И
Или за Fortnite. А, да, Fortnite. Да. Ама това, ма ето те пък имат сегашните деца необятна възможност да се докосват до всякакви неща в интернет. Но ама те, те не се докосват. То, това е проблема, че го липсват, му липсват търсенето. Да, насоката. Това с, и с Роленд, и с Пепи Костовски, и с Стартер, и с кой ли не сме го говорили. Да. Че според, нали, според мен проблема е, че ти като нямаш досег, ти търсиш и като чуеш някъде, примерно ти не си чувал китара. Аз така исках да, да започна да свиря на китара. Нали, майка ми, баща ми ми казаха, ще мине. Нали, то не мина. Ще мине. Но когато отидах на уроци по китара, осъзнах, че всъщност вече съм дърт за това нещо, защото нямам времето да свиря. Нали, тогава разбрах колко е важно да свириш вкъщи, нали? Не да. Само на уроците. Да. Но тогава, примерно, чух във втори клас се зарибих да слушам Guns N' Roses. О, вау! И тогава за първи път чувах, нали, китара и имаше точно след зарибяването ми съвпадна, имаше един концерт по БНТ от парка Венсан в Париж, 92-а година. Mm-hmm. И, нали, аз седя и гледам и така супер впечатлен. Във втори клас? Да. Майка ми и баща ми бяха супер отвратени, как, нали, тия пиендурници по Верно. Сцената. Да. Но то после еволюира, нали, родителите много често не са, как да кажа, не са много впечатлени от да. Музикалния избор на децата си. Така е. Защото, нали, ей, каква музика имаше ние като бяхме млади. Да. Това беше, но пък всъщност родителите с вкуса музикални си допринасят за вкуса на децата си. Абсолютно, по някакъв начин. Да. И сега за мен е важно децата да могат да се докоснат до даден инструмент, да могат да го видят, да го пипнат, да го чуят. И да, ако те имат интерес, тогава играе ролята родителя да каже, добре, давай, пробвай. Защото много родители се притесняват, че децата им ще започнат нещо и после няма да ги изкефи и ще спрат. Да. А пък... То трябва ли е притеснително в крайна сметка? Ми не знам. За мен е и притеснително, и не е притеснително. Притеснително е до толкова, че за да започнеш, за да, как да кажа, да ти хареса това, което правиш, в каквото и да било, ти трябва да навлезеш по някакъв начин на дълбокото. Да, точно така, точно така, точно така. А ти ако ходиш 2 месеца да свириш на китара, или 3 месеца ходиш на карате, ти не си видя абсолютно нищо от този свят. Нищо ватко, да. И аз ходих 2 месеца на уроци по китара, единственото, което се научих да свиря, е буги. На 2 струни. Да. Но ако искаш да продължиш, нали, аз спрях не защото, нали, ми беше тъпо, ами заради други, нали, нямах време. Но ако искаш да минеш нататък и да свириш, не знам какво, да свириш Металика, да свириш Red Hot Chili Peppers, да свириш на електрическа китара, да добиеш манер на свирене. Трябва много време да отидеш. Трябва много време и трябва да свириш много гами и буги и всякакви други скучни неща. И това е за всеки инструмент. Да. Това е много интересно, което казваш, че нали, интереса дълбокия идва като мина малко повече време и преодолееш така, не знам пак на начинащия нещо ли е, какво е, което, нали, може би първо ти е малко лесно, после става много трудно и трябва малко да задълбаваш, да останеш още, за да дойде интерес, така че прав, то, че може то, да... Някакви, то е като в планината на някакви малки върхове, нали, като скачаш големия връх, стигаш на някакви етапи на площадки някакви, които точно си помисляш, ей, сега супер ми се получава и идва следващия стръмен склон, който, нали, такъв, ей, добре, ли, може би трябва да поработя малко върху това. И така е с всичко. Да. Няма нещо, което е така да дойде даром, нали, да каже. Нали, това е талант. Но дори един приятел, графичен дизайнер от Варна, каза, че според него таланта не е нищо. Нали, таланта може да бъде 5%. Да. И не съществува такова нещо като талант, а съществува такова нещо като здраво бачкане. Да. И съм склонен, нали, да се съглася с него, че когато работиш в дадена сфера и копаеш, и ровиш, и ти е заета главата с това, и ръцете, и всичко, в даден момент се получава.
Ама за да стигнеш до този момент, трябва да правиш едно и също. Нали? Така беше и с барабаните, и с батукадата. Нали, в началото аз си представях, че ще окичаме по един барабан и почваме, нали, да свириме. Нали, трябва да минеш първите 10 скучни урока, които ти обясняват, нали, какво е батукада, как е построена, примерно, самбата или песента, която там ще свирите, кой инструмент, какво свири и така. Много ми стана интересно още тази батукада, като го разказваш. Сигурно ще се докосна до нея в някакъв момент. Но това значи ли, че, нали, ако искаме да станем добри в нещо, първо трябва задължително да познаваме неговата история и уроци, нали, както сигурно е в медицината и в диджейството? Ами не, по-скоро като човек, няма как човек да бъде добър, т.е. няма как да познава историята в момента, в който започва. Въпросът е човек да не си мисли, че когато започва нещо, всичко започва от него. Да. И това е, нали, особено на когато човек е по-млад, е склонен да го прави, да си мисли. Малко по-арогантен да бъде. Да. И не би го нарекал арогантност, ми по-скоро, че в някакви години, да кажем между 14 и 24, човек смята, че това, с което започва да се занимава, започва от него. Да. А пък никой до този момент не е открил топлата вода. Т.е. топлата вода е била открита доста по-отдавна и вече ти се ползваш от тази топла вода и трябва да знаеш кой е открил, нали, да знаеш какво е било преди тебе. Да. И това познание на историята пък ти дава, как да кажа, дава ти силата, ако искаш ти да промениш нещо, да можеш да го промениш, ама за да можеш да бъдеш новатор, трябва да знаеш какво е било преди тебе, за да можеш реално да направиш нещо ново. На английски пак ми идва термина. Да направиш нещо groundbreaking, което да... Нали, да, като го създадеш и да кажат хората, да промениш основите, да, дори. Докато... Сега, нали, в много неща срещам хора, които започват, които стават добри, обаче, нали, нямат представа какво е било преди тях. Да. А всъщност това нещо трябва да има такава приемственост. И това е във всичко, това е в стоматологията, в, нали, всички неща, с които се занимавам, стоматология, брейк, батукада, няма как да... Да, приемственост е хубава дума. Мисля, че в някаква икономическа дисциплина, или къде го учих това, за колективното познание, това, което се предава от поколение на поколение и така нататък, е много, много важно това, което казваш. И сега малко, тук заключителни въпроси ми се иска да питам още 2-3 неща. Едното е как, защото много ми е интересно, много интересно това с... вчера гледах един филм, примерно, и действието се развиваше 97-ма година. И там един такъв объркан тинейджер имаше, неговата майка, която много късно го беше родила, и едни с квартирантки, дето те имаха в къщата. И едната му правеше касетки с пънк музика и му ги даваше да слуша и му вика, виж какво, тия касетки ще променят живота, нали, тинейджерството. То пък там имало пънк войни, аз не знаех, че толкова сериозни, като разбраха, че слуша едната банда, примерно Acid Kids ли се казва? Не, нещо такова. И някакви от други са от Black Eddie, какво му надраха колата, на майка му колата и така нататък. Как сега ти успяваш да запазиш? Защото аз, примерно, имам с приятели споделени плейлисти в Spotify или там от Family акаунти, или пък следвам някакви хора в Spotify. Как мога, примерно, да се докоснем до твоята музика? Как ти споделяш музика? Ами аз слушам страшно много през Spotify и няколко човека са ми казвали, че като ме следва Spotify, съм шокирани, нали, как един ден, примерно, слушам хип-хоп, на следващия ден звучи или Иванова, или Queen, или не знам там, нещо друго. Така че Spotify е единия вариант. И винаги, нали, когато съм общувал лично с хората, ми е било много, много приятно, ако някой ме пита, добре, бе, нали, каква музика, примерно, в момента би ми изпратил. Да. И можеш да ми селектираш, примерно, 20 парчета за Еди Коеси, с удоволствие пращам някакви. Да, имаш ли някакви плейлисти направени или места, които някакви сетове качваш ли някъде? Ами сетове отдавна не съм качвал. В Mixcloud качвах сетове мои, които са по-скоро бяха като
тренировъчни сетове за, за бибойте. Яко. Иначе не съм записвал конкретно сетове. Един от малкото записани сетове, постфактум, е подгряващия ми сет за Scratch Busted, но това е... Яко. Така че отдавна не съм качвал сетове. Реално, аз се обогатявам с музика и хора мен ме обогатяват. Нали, т.е. и аз обогатявам някакви хора с музика в личен контакт. Да. Това ми е много истинско удоволствие ми с Роленд и с Мартен си пращаме някакви и неща. И примерно ползвам Bandcamp страшно много. Да, Bandcamp. Да. Аз не съм го ползвал Bandcamp, но Bandcamp сега провия, съм учи за нови тулове. В Bandcamp провия страшно много и там дори има изпълнители, които си пускат безплатно някакви неща. Там може да се чуе абсолютно всичко и може да се следва изпълнител или лейбъл или каквото иде. И е много интересно, защото понякога изкачат много неочаквани неща. Примерно украински диджей да. Прави селекция от фънк неща от бившия Съветски съюз. Да, скандал. Е, това ще е много яко, наистина. Един друг диджей прави цял албум ремикси на A Tribe Called Quest с руски фънк парчета като да. Инструментали. И е брутално, брутално яко. Ей, такива неща, нали, оттам като се заровиш, можеш да стигнеш, нали, това е като заешката дупка в Алиса на Страната на чудесата, да. Не знаеш къде е края, нали? Да. Почваш да ровиш, идват някакви други стилове, търсиш някакви хора в Spotify или да. В интернет. Така. Какво мисли за Discover Weekly-то на Spotify? Ползваш ли тази функция? Ползвам го, ама алгоритъмът е малко глупав. Малко те е странен, да. Да, малко, нали, Discover Weekly, слушам аз, да кажем, Pearl Jam и не знам какво, рок групи, да кажем, и той ми предлага ACDC, което не е сериозно. Да. Нали, Discover Weekly за мен трябва да е хора, които са по-неизвестни. Точно така, да. Групи, изпълнители, битмейкери, каквото се сетиш, които не са мейнстрим. Да. Не вярвам да има хора, които слушат Металика, но нямат представа кои са ACDC. Да, това е странно. Или, да. Това е странно. Или които слушат хип-хоп и нямат представа кой е нас. Да, да. Така че... На мен ми вади някакви интересни работи чат-пата, ама и аз... Или пък напоследък вземи вади неща, дед вече съм слушал, което е много странно. Но са и такива интересни начини, по които човек да открива нова музика, интересна музика. Много ме кефи на Spotify варианта артист като този. Е, това е добро. Като склонеш най-надолу, артисти, подобни артисти на този са този. И оттам започва една верига или примерно когато видиш в парчето, ако има някой фичеринг, примерно на MC. Да. Оттам може да започне също много, много интересно движение да. И разклонение, защото също можеш да видиш, че това MC, освен това парче, в което участва, всъщност прави коренно различна музика, което също е мега яко. Да. Да. А освен ти в едно интервю за това, за нова телевизия май беше, ей, много шам днес, сигурно аудиото не е добро. Там той, аз ние го зачеркнахме, пациентът и всъщност в интервюто е Мартен, нали, да, диджей Мартен. Мартен, извинява се, това ударение. Иначе съм голям фен. И ти го питаш каква музика ти се слуша и той такъв, е много добре знаеш какво ме слуша. Въпросът е, че... Правиш ли го това с други пациенти, колкото идват? Имаш ли някакъв такъв ритуал? Прямо? Ми не го правя редовно, правя го с пациенти, които по принцип питам пациента дали има против музиката, която слушам в момента, защото реално на мен, да кажем, събуждам се през сутринта и ми е много, слуша ми се фънк. Да. Има някои много тегави парчета, такива фънкари, които не са, как да кажа, не са за всяко ухо. Да. И обикновено питам пациенти дали имат против да слушат тази музика, защото се е случвало да съм на периоди и да слушам от Крю, да кажем. Да. С седмици. Да. И има пациенти, които не успяват да издържат от Крю. Да, а това ако ги напряга не е добре, ли? Само да стиснат зъби. Да, или Slipknot, примерно. Имало хора, които ме питат, нали, какво става, нали, до кога тая музика? Докторе. Но ако пациентът е притеснен, много често го питам дали има музика, която му е любима. Добро, да.
И примерно работих с една дама, която, нали, започнах да работи с нея като дете. Mm-hmm. И тя вече, нали, е, как да кажа, възрастна жена. Да. Та започнахме първо, тя градираше, идваше веднъж годишно, примерно. Първата година каза, ти не слушаш така музика, която я слушам. Викам, пробвай ме. Тя казва ми, добре, Пантера. Викам, окей, Пантера, искаш дискография или конкретен албум? И така стоиме, гледай, пуснахме дискографията. Следващата година беше примерно Slipknot. На третата година извади някаква супер underground скандинавска death metal група, на която издържах 5 минути, защото оказа се, че са минали 3 песни. Ни пуснахме през YouTube. Че са минали 3 песни, те изглеждаха като една и хора умираха в тези песни. Аз казах, виж, аз слушам тежка музика, но това не мога това да вече издържа. Too much. Така че имаше обратния, нали, елемент. Но всичко работил съм на класическа музика. Пациенти си искали да класика да звучи. Имаше един приятел, който дойде в Открю седмицата ми и каза, ти верно слушаш Открю? И аз казах, да, ми познаваш ли ги? Викам, не, не ги познавам. И се оказа, че той ги познава и имам диса с автограф от Открю. Яко. Та така, питам, музиката е супер важна. Да. За да може да се чувства един човек добре, защото на стола всъщност човек като седне трябва да се чувства добре, защото е гадно да си на стола. Е, тегаво е, да. И аз, нали, като пациент не ми е яко. И за да ми е яко, нали, смятам, че музиката играе супер основна роля. Да, е, това е много интересно, което казваш. А имаш ли други... защото то е тегаво на стола, но то не е лесно и като си до стола и си... Да. А имаш ли такива някакви ритуали, сутрешна рутина или преди да почнеш работа? Имаш ли някакви такива схеми, в които вярваш ли в тия неща въобще? По принцип, всяка повторяемост на някакви неща обикновено дава на хората спокойствие някакво. Да, да. Аз не съм от този тип хора. Значи, примерно, единствено по време на сесии, докато бях студент, преди изпит звучеше Master of Puppets на Металика. Защо? Нямам представа. Просто си избрал. Бях си решил, че ми носи късмет. Яко. На майка ми и на баща ми им се повръщаше на 6-та година от Master of Puppets на Металика. Знаеха на изуст текст, всичко, музика. Но иначе нямам някакви специални ритуали. Да. Слушам музика. Слушаш музика. Да. В колата, примерно, като казвам Мартен, винаги слушам към работа сутрешния блок на Радио София. Не знам дали си слушал. Много малко. 95.4, мисля, че то е запаметено в колата. Да. И Мартен е доста често, той освен като музикален редактор, и много често е водещ сутринта. Да. И това е радиото, по което можеш да чуеш най-прекрасната музика от Pearl Jam. Примерно днес имаше стори на Мартен, че звучи Pearl Jam в ефира на Радио София. Да. Което са малко радията, които можеш да чуеш в Pearl Jam. И след това да чуеш, примерно, не знам, някаква фанкария. Да. След което да чуеш Принс. Да. След което да чуеш Мадона. Да. Та... Да, това е, да, музика винаги, аз станам сутрин с музика, нямам, аз радио нямам навика да слушам и нали, то това е... нямам радио въобще, много малко, по едно време ходих на работа с кола сутрин и тогава слушах може би, но пак избягвах радио и заради рекламите и си пусках примерно... Има Spotify. На Радио София, друго, да. което открих много случайно, тотално не във връзка с Мартен. Да. И бях изненадан, че всъщност той и Саша Божилова са селекторите на музиката. Радио Бинар. Радио Бинар. Да. Аз май точно от Мартен съм го виждал, защото като цяло понякога изпускам негови сетове и такива неща, защото нали му се кефя. По едно време правеше едни партита в стария Инк бар в София тук. Да. И тогава се разцепвах и после спусках негови сетове. Но в Радио Бинар няма реклама. Радио Бинар няма реклама и примерно има... сега ще за 4 или 5 станции. Да. Фънк, пънк, класика, не помня какво беше другите. Аз слушам винаги фънк. Да. Фънк радиото и е брутално. Да. Брутално. Значи случва се с... примерно за 3 дни да не се повтори една песен. Това е много трудно. Това е другата причина, че само въртите ни и същи по радиото. Да. Няма никакви реклами.
пускаме от радио Бинар в, в клиниката. Не знам дали мюзикалото, дали са окей. Но да. Мега, мега, наистина наслада за, за ухото. И примерно, когато сме пускали радио Бинар, имало, имало пациенти, които влизат и, нали, с първото влизане и така стоят с ухото и много интересно. Слушате парламент, нали, откъде знаете за тази група? И, нали, се завърза някакъв разговор, нали? Или, различен, да. Да, кефът се, че, че примерно звучи някоя песен, която класически фънк, да, които те са слушали на плоча. Та така, да, радио Бинар с две ръце и два крака. Между другото, че в целия разговор каза много имена на групи и музики и неща, които аз не съм, не знам много добре те, че докато после ще имам да си сърчвам и да си правя и да проучвам, така че ти благодаря за това. Благодаря ти, че дойде, направихме много хубав разговор. Беше много приятно. Отдолу ще има линкове към твоите профили за нашите слушатели и зрители, които му е интересно да влезе, да чуе яка музика, да посети някое събитие, живот и здраве в бъдеще. Или пък да си запише час за преглед, който каквото реши. Мерси много пак. Искаш нещо финално да кажеш на, на хората? Или, ми на хората... Или на мен. Да, и на теб, и на хората. На теб благодаря за поканата. Огромно удоволствие. Много е мило. Надявам се да съм, да съм бил интересен, защото, нали, как да кажа, от моята гледна точка не смятам, че се случва нещо екстраординерно, нали, с, с живота ми. Така че се надявам, нали, разговора да е интересен на хората и бъдете здрави. Това е, да, това е. Бъдете здрави, слушайте музика, радвайте се на живота, носете си новите дрехи, това е. Носете си новите дрехи. И смийте зъбите. Абсолютно.